Какво да има? Лента. Лента. Къде ще Не, дигитално записва. Шегувам се. Шегувам се. Колко си прости. Мисля, че си прости. Нали? Абсолютно. Да. Да, въпрос като въпросите. Да? Викам, това къде ще му сложиш лента? То няма къде му сложиш. Така, технологиите напредват, ма ние като хора деградираме. Затова почваме да се шегуваме. То е радостно да се живее. Да, все пак трябва да има разговор. Да, определено. Хубаво нещо правите. Нали? Чух и дойдох да снимам. Откъде си? Тук от Сеноград. Предполагам и вие повечето. Не. Да. Боги сме. Ето, нали, казват Асеновград, столица, Пловдив, квартал. Нали? То така ще става. Thank you.
Господин полковник, почетният караул от гарнизона Асеновград по случай 145 години от освобождението на града от османско иго е построен. Началник почетния караул капитан Костов. Здравейте, войници! Здравей!
Поздравявам ви по случай 145-та годишнина от освобождението на Асеновград. Ноге! Бук! Уважаеми гости, скъпи съграждани! В богатата многовековна история на нашия град има събития, споменът за които се предава от поколение на поколение като реликва. На днешния ден руските войски, предвождани от генерал Виктор Дезидерович Дандевил, влизат в града ни като победители и слагат край на 5-вековното османско иго. 145 години след този паметен ден, ние, потомците на някогашните асеновградчани, сме отново тук, пред паметника на генерал Дандевил, за да благодарим и да се преклоним пред тези, които оставиха костите си за нашата свобода. Всеки паметник е разрушим от времето. Неразрушим е само споменът, който живее поколенията. Такъв невидим паметник трябва да издигнем и ние в душите си за великата епопея на освобождението. А нападналите в борбата да кажем: спете спокойно, вашите завети няма да бъдат забравени. В памет на героите, паднали за освобождението на родината, ще бъде отслужена за упокойна панихида от асеновградски свещеници. Благословен е нашият Бог, сега винаги и во веки веков. Амин. О, святи О, Христе, души, раб Твоих, и дежене с болезни печални воздихания, но жизнь бесконечная, надгробное предание творяще песен. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Помилуй ни, Боже, по великата си милост, молим ти се, чуй ни и помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи Боже, се помилуй. молим за упокоение душите на всички воини паднали, за свободата на нашето отечество и за да им се прости всяко волно и неволно съгрешение. Господи помилуй. За да всели Господ Бог душите им, там, дето пребивават праведниците. Господи помилуй. Божията милост, Царството небесно и оставление на греховете от Христа безсмъртния Цар и наш Бог да проси. Подай, Господи. Боже, на духовете и на всяка път, който си победил смъртта, сразил си дявола и си подарил живот на Твоя свят, сам Ти, Господи, упокой душите на починалите войни, паднали за освобождението на нашия град Асеновград. Място светло, място злачно, място прохладно, там дето няма болка, скръб или въздишка, всяко съгрешение,
което са сторили с думи, с дело или мисъл, прости като Бог и човеколюбец Бог, тъй като няма човек, който да живее да не се греши. Нито ти, Господи, си без грях, Твоята правда е правда вечна и Твоето слово истина на Господа да се помоли. Господи, помилуй. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Защото Ти си възкресението, животът и покоят на всички войни, геройски загинали за освобождението на Отечеството ни. Христе Боже наш, затова на Тебе въздаваме славата, заедно с безначалният Отец, Пресветия благи, животворящ Твой Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Христос, истинният Бог наш, който възкръсна от мъртвите по молитвите на своята пречиста, пренепорочна света майка, на светите славни и сехвални апостоли, на светите славни добровоедни мъченици и на всички свои свети, и да настани душите на преселедици от нас, Твои раби, всички войни паднали за вярата и освобождението на Асеновград и на нашата родина. И нас да помилва, защото е благ и човеколюбен. По-блаженно заспиване и вечер покой. Подай, Господи, на всички войни паднали за вярата и свободата на нашето Отечество и направи да бъде вечна тяхната памят. Твой свети, Господи, Иисусе Христе Боже наш, помилуй и спаси нас. Амин. Амин. Вечна и блажена памет. Минават години, сменят се поколения, но славата на онези славни дни на нашето освобождение остава завинаги в летописа на Асеновград. Слово по случай тази паметна дата ще изнесе господин Милко Атанасов, учител по история в основно училище Ангел Кърчев. Уважаеми съграждани, ученици, днес отново е 18 януари и ние сме се събрали пред паметника на един забележителен генерал, Виктор Дандевил, останал завинаги в историята на Асеновград и на България. По време на Руско-турската война от 1877-78 година той е назначен за командир на 3-та пехотна гвардейска дивизия, която е в състава на западния руски отряд с командир генерал лейтенант Йосиф Гурко. След падането на Плевен, неговите части успяват да освободят Етрополе и при изключително тежки зимни условия успяват да преминат Балкана. На 16-17 януари 1878 година, след като са дали своя принос за освобождението на Пловдив в битката при село Брестник, воините на генерал Дандевил и генерал Краснов нанасят последното поражение на армията на Сулейман Паша. В безпорядък, оцелелите части на неговата армия бягат на юг към Беломорието.
В тези сражения участва и синът на генерала, капитан Дандевил, командир на стрелкови батальон. На 18 януари на това място с хоругви и с кампании звън е посрещнат освободителят на града ни. На този ден преди 145 години свободата огрява и старата Станимака след векове под чужда власт. Започва нова епоха в развитието на нашия любим град. Сега от дистанцията на времето мнозина приемат свободата като даденост. Затова днес е моментът да припомним, че това не е така. Свободата, на която се радваме, е изисквана усилията и дори живота на стотици българи, които столетия назад са положили основите за това. Освобождението на България и Асеновград нямаше да е възможно, ако монахът Паисий не беше написал своята история и ако не беше подбудил с нея българите от робският им сън. Освобождението нямаше да е възможно и без Георги Раковски, изготвил първите планове за освобождение, без делото на гениалния Левски, който създаде вътрешната революционна организация, без апостолите от Априлското въстание, които жертваха живота си, за да може българският въпрос да стане европейски въпрос и да намери своето разрешение. В избухналата поредна руско-турска война от 1877-78 година българските опълченци са редом с руските солдати в най-тежките сражения на войната. Хиляди други българи помагат с продоволствие, храни и разузнаване. Така че освобождението и нашата свобода не са подарък от съдбата, а изстрадана и заслужена отплата за усилията ни като народ. Както казва известен наш историк, по пътя към Сан Стефано, заедно с нашите опълченци крачат и великите сенки и унищожимите духове на няколко поколения революционери, хайдути, книжовници, въстаници. Те създават онзи климат на отрицание на Османската империя в нашите земи, който прави възможна и освободителната акция на Русия. Днес, връщайки се назад в миналото, ние бихме се запитали, а заслужиха ли свободата си жителите на старата Станимака? Те не са участвали активно в Априлското въстание. В града преобладават гъркоманските тежнения. Станимака дори не е в границите на българската екзархия. Това са фактите, но те не показват цялата истина. А тя е, че хилядите българи от околните села и в самия град са желали свободата и са били готови да се жертват за нея. Когато след Берлинския конгрес Сан-Стефанска България е разпокъсана, градът ни попада в границите на васалната на султана област Източна Румелия. Заражда се масово движение за обединение с княжество България. Българите от нашия край са в предните редици на това движение. Те са с голяма заслуга и за успеха на съединението от септември 1885 година. Станимашка чета участва и последвалата сръбско-българска война и дава своя принос за нейния успешен изход. Днес, полагайки венци и цветя пред паметника на генерал Дандевил, ние се прекланяме и пред хилядите руски воини, дошли от различни краища на необятната империя и дали живота си, обединени от мисълта да помогнат на един братски, славянски и православен народ да постигне своето освобождение. Почитаме и прапорщика Вишняков, убит от башибослушки орди, чието кости намират вечен покой в двора на храма Свети Димитър. Отбелязвайки освобождението на нашия град и раждането на свободата, ние не трябва да забравяме, че е нужно тя да се отстоява и че тя задължава. Сега, когато сме свободни българи и граждани на Европа и света, е нужно с делата си да показваме, че заслужаваме свободата, защото за тази свобода е платена висока цена. Вървейки напред, никога не трябва да забравяме кои сме и какво е миналото ни. Минавайки покрай паметника на генерал Дандевил, нека винаги си спомняме, че нищо не започва от нас и не завършва с нас. Но е важно с какви дела ще ни запомнят хората. А за хората от Асеновград
генерал Данделил винаги ще бъде свързан с тяхното освобождение. Честит празник и нека Бог да пази България! Днес, 145 години по-късно, ние отново сме тук. Граждани, духовенство, войска и отрупваме паметника с цветя. Камбаните отново бият празнично, децата с вълнение рецитират. И това ще бъде така, докато пазим историята на града ни и предаваме на децата си паметта за славните събития и хора. Децата от основно училище Ангел Кънчев ще поднесат своя поздрав по случай светлата годишнина от освобождението на нашия град от османско иго. Стародопите са приласкали града, наречен Асен. Герои славни са живяли в този край благословен. Легенда може да разкаже тук всеки мост и кръстопът и песен ще запее даже южнякът, тръгвайки на път. Водите си разлива чая под ясни сини небеса и разцъфват слънчева омая най-чудни пролетни цветя. Нагоре пътят се провира към Бачковският манастир, където истински намира душата щастие и мир. В края на месец май 1877 година се разнася вестта, че руските войски преминали Дунава и са започнали постъпления на юг. Българите от Пловдив и областта са обзети от шеметен възторг. Те имат най-голямо основание да се радват, тъй като през 1876 година въстанието в Пловдивския революционен окръг заема огромни размери, а жертвите са хиляди. През есента и в края на 1877 година през града преминават тълпи турски беженци към Одрин и Цариград. Започват да се изтеглят и военни части от армията на Сюлейман. Отстъплението им е съпроводено с грабежи. Една част от асеновградчани се укриват в местността Корутере, а други в горите и зад стените на близките манастири. Тревога и страх са сковали сърцата и на населението от селата, през които минават изтеглящите се на юг тълпи. Не са пощадени църквата в село Новаково, част от манастира Света Неделя, с училището са изпепелени. На 16 януари Пловдив посреща освободителите. Напрежението в Асеновград нараства. Тук се събират почти в пълен състав войските на Шакир Паша и Сюлейман Паша. Турците заемат позиции на хребета, източно от града, Берлема. Няма отдих за уморените руски войници. На 16-17 януари 1878 година се водят кръвопролитни боеве при село Крумово, Брестник и Белащица. Високия боен дух и жертвоготовността на руските бойци решава изхода от боя. Докато се води битката при Брестник, над Станимака стърчат топовни дула. Разнася се вестта, че ще обстрелват града и Сюлейман Паша ще го опожари. Напрегнати часове. На 17 януари генерал Гурко отправя цялата конница на генерал Скобелев, за да отрежат пътя от Станимака на изток. Пътят към Одрин се оказва в ръцете на руската армия, а Сюлейман Паша губи всякаква надежда още в ранните часове на 18 януари 1878 година. Турските войски тръгват към село Бачково. На 18 януари 1878 година освободителните руски войски са посрещнати в Станимака. Ето как е предаден този неповторим и щастлив ден за нашите съграждани в спомените на Панайот Сребрев. На сутринта на 18 януари се появиха от към Пловдив
конници, казаци. Те се спряха край града. Не след много започнаха да пристигат и войските. Те се движиха по Воденското шосе. Спряха се и очакваха пристигането на генерал Дандевил. Населението, начело с духовенството, го очакваше край града на шосето. Когато се зададе генералът, забиха камбаните. Той слезе от коня, прекръсти се и целуна подадения му кръст. След той започна навлизането на войските в града с развети, знамена и песни. Радостта е безкрайна. Руският журналист Посирецки, свидетел на посрещането на руските войски в София, Пловдив и много други градове, пише: така възторжено, както в Станимака, още никъде не ни бяха посрещали. Имаше неспирен камбанен звън. Щом му посрещнаха войниците, целуваха им ръцете. Името на генерал Дандевил, освободителят, се предава като легенда от поколение на поколение. По инициатива на децата от града през 1970 година е построен паметник на мястото, където е отслужена тържествена литургия. От онзи 18 януари 1878 година са изминали 145 години, но признателните асеновградчани още славят подвига на руските войски. Благодарим ви, братя освободители! Слава Русия! Нека поднесем венци и цветя на признателност пред паметта на генерал Дандевил и на загиналите за освобождението на Асеновград войни. Каро, Авес! Каро, Мирно! Запо! Чист!
Горе! Кару! Равис! Кару! Мирно! Шапки! Долу! На колене! Моля гражданите на колене да почетем с минута мълчание паметта на загиналите. За всички. Стои! Наложи! Кару! Мирно! За нашата родина, Република България! Запо! Чуст! Свободно! 145 години от освобождението на Асеновград. Да, поколенията се сменят, но величието на подвига, белязал тази светла дата, е безценен урок за вярност, саможертва и свобода. Нека помним. Днешният празник е организиран от община Асеновград с участието на 4-ти артилерийски полк, архиерейското наместничество и основно училище Ангел Кънчев, както и исторически музей Асеновград. Специален наш гост е представителният духов оркестър към военно-въздушните сили в град Пловдив. Благодарим ви! С това честването на 145-та годишнина от освобождението на Асеновград завърши. Честит празник!